Сега поглед към един клип, който видяхте малко по-рано. Той улавя мъж с нож край детска площадка в София. Мъжът си разменя остри реплики с децата, които пък видимо са се събрали да играят пред блока. Видеото предизвика и огромна дискусия в социалните мрежи. Ето и част от него. Моля! А вие да ми пречите да играя, имате ли право? Вие играете ли? Да. Детето ме чака да ми донесат ракети и ще игра. Еми добре. Да пукам или си тъгват? Си ходим. Обещавате ли? Да. А сега от площадката даже не гоните. Не искам да играте до масата. Добре. Защото пречите на тенис. На масата не може, до масата не може. Къде може? Пасит! Накоман! Има ли предистория този видеоклип, който се разпространява много в социалните мрежи? Хората издирват и кой е мъжът от въпросния видеоклип. Въпроси към Стоян Георгиев, който се включва сега на живо в нашето предаване. Стояне, здравей! Здравей, намирам се на мястото, където се случва този нелеп инцидент. Спорът вчера на 1 юни този мъж си е играел на тенис масата и децата изглежда са му пречили. Около мен са родители, както и дете, което е било тук на място, които ще ни разкажат какво знаят и какво се е случило, има ли предистория. Нека първо към родителите. Добро утро. Знаете ли дали има някаква предистория? Какво е предизвикало този мъж да постъпи по този начин? Добро утро. Ами не знам какво точно се е случило, защото не съм присъствала, но в момента, в който видях въпросния клип, реагирах веднага да го пусна първо в Фейсбука, защото така се разпространява най-лесно и най-добре. Съответно, открихме въпросният мъж много бързо. Той също реагира да ми отговори грубо, като и с заплаха. И това е. Но... Как точно грубо, ако може да... Какво ви каза? Аз съм го постнала във Фейсбука, но можем да го прочетеме точно как. Да, докато го намерите, може да... Или вие го намерихте вече? Как е написано сам мен. Добре, а вие били сте на мястото или ваши деца да са били тук? Ами, моите деца играят всеки ден. Тук ние поддържаме площадката, чистиме, значи косим тревата, пръскаме за кърлежи и това просто е немислимо, което се случва тук. Смятаме, че децата трябва да си играят на детската площадка и никой от нас не може да им казва да не играят тук. Това просто като чухме, че не трябва да играят нито тук с топка, нито там, нито там. Някак си, меко казано. Опитахте ли го този човек? Не може да го намериме. Решихме чрез вас, че ще е най-добре да се свържеме с него. И той, ако иска да дойде, да се извини на децата. Ако смята, че така е редно да гони децата от площадката да си игра. Това дете, то било тук на място? Това дете е въпросно на момче, което е снимало клипа и той ще разкаже най-добре какво се е случило. Добре. А то е ваше дете? Не е мое дете, ама като наше. Добре. А вие сте били на мястото, така ли? Да, аз бях на мястото. Случката се стане, стояхме си на дадената маса. Някакви деца дойдоха и ни казаха, ставайте от масата. И ние не поискахме. Дойде дадения човек. Свали ни от масата и каза ни, махайте се, няма да седите тук на площадката. И не се случи точно така. После играхме волейбол на отстрани. Дадения човек ни каза, че ако топката се качи върху масата, ще ни я спука. Първия път се качи, пуща дени. Втория път пак се качи. Добре, и ни я спука. Благодаря ти, разбрах. Историята едва ли има повече от това, което чухте. Нелепа история тук в квартала, но в крайна сметка това, че този човек с нож на детска площадка вади нож и пука топката, така събуди доста страсти сред хората, като те се тревожат дали той не би извършил нещо друго, след като има склонност такава да по този начин да реагира спрямо децата. Опитахме да намерим вчера въпросния човек. Той е изтрил профила си в социалната мрежа или поне го е лимитирал, така че да не може да бъде намерен. От хора в квартала успяхме да открием и там, където живее. Позвонихме на вратата му, но не успяхме да го открием. Разбира се, ако той иска да каже своята позиция, може да го направи пред нас. Ще се опитаме отново да го намерим. Стояне, благодаря ти. Гледам това нещо и си мисля сега, нали, точно това е детската площадка, това е мястото, което е предназначено децата да си играят. Ще видим и пак този видеоклип. Не знам толкова шум ли са създавали. Той пази тази маса, защото самия той е изработил, той е стопанисва. Не мога да разбера каква е причината един човек чак до там да стигне, нали. Да извадиш нос пред деца, да го размахваш по този начин. Въобще, това нещо наистина аз лично недоумявам. Пак
казвам, и ние в детските си години сме имали подобни случки. Коментирахме го и по-рано с колегите в панела и в първата част на предаването. Вземали са ни топки, не са ни ги връщали, купували сме си. Няма да забравя, че 5 лева струваха ни гумени топки, които на времето бяха много популярни. С тях ритахме футбол на гаражите, караха ни се, но такова нещо аз лично не си спомням. С нож някой да размахва на детска площадка. Надяваме се наистина човека, ако сега гледа, да има някакъв отговор от негова страна. Не знам дали той самия е родител и дали би искал някой да размахва нож на децата му и да пука по подобен груб начин топката.